Ей, хей, здравейте, приятели! Понеделник, 8 часа е. Вие сте с предаването Питай Крис. Радвам се, че сме заедно и в епизод номер 11. Събирам супер много обратна връзка от това предаване. Събирам супер много позитиви. Разбирам как предаването ви е полезно. Разбирам как научавате за нови проблеми, как си отговарят на въпроси, които сте имали и не е имало кой да ви отговори, как постоянно с две думи слушам истории, които вие разказвате. Благодаря за обратната връзка, благодаря за хилядите съобщения, имейли, благодаря за цялата обратна връзка, която ми давате. Това, което мога да разкажа в началото на епизода, додето се пълни залата, е една история, която ми направи силно впечатление на мен. Става въпрос за една двойка, която жената е казвала на мъжа: ти защо сега ще ходиш пак да сменяш маслото, нали го сменя сравнително преди кратък период от време и така нататък, товари семейния бюджет, аз съм нали, пресметнала и така нататък, всичко не може да постъпваш така, не може да не се съобразяваш, не може да осветя семейството ти и така нататък. И се установи, че после мъжа супер много ми беше благодарен, двамата са гледали Питай Крис и някои от предните епизоди, и мъжа ми беше супер благодарен, защото е обяснявал на жена си как маслото се сменя всеки година или се сменя на всеки 10 000 км. Въпросът обаче, че тя не го е разбирала, и когато това сме говорили тук, когато сме говорили на живо, е станала така наречената магия, която жената дори го е пратила да сменя маслото и филтрите, и по-точно климатичния филтър, защото те имат и малко детенце. И тук ставаше в предните епизоди въпрос, че цялата мърсотия, която се събира в климатичните филтри или филтър, зависи с колко филтъра разполага автомобила, съответно я дишаме, когато сме в превозното средство, без значение дали управляваме превозното средство или се возим в него и така нататък. И общо взето момичето е било елемента, който е казал: нямаме малко дете, отивай да сменяш филтрите, защото това нещо го дишаме. И смяхме се супер много, много готини хора, помеж другото. Поздрави за историята, супер много се кефа на такива истории. И още нещо искам да акцентирам, докато се пълним все още. Искам да си поговорим за хейтерите. Хейтерите са хората, които... По-скоро да започнем от по-далече. Супер много хора ги е страх да правят нещата, които обичат, да се занимават с нещата, които обичат, да направят това нещо, което дава стойност към клиентите им и така нататък, защото ги е страх от критика, страх и от хейтерите. И доста, са доста хора, които идват при мен, дали хора покрай обученията, въркшопите, които правим и така нататък, дали колеги, дали просто някакви хора, които искат да се запознаем. Говоря с супер много хора и нещо, което е общо в 99,99999% от хората, когато ги питаш защо някакси не го правиш, имат супер много идеи, предлагат някакви неща и така нататък. Викам: добре, защо не ги правиш тия неща и така нататък. И истината е, че хората ги е страх какво ще кажат другите. Истината е, че не искат да понасят тази критика, която обществото може да им
даде и така нататък. И това си говорим супер много в, в задълбочения разговор и така нататък. И, и след това виждам, че хората почват да действат и така нататък. И затова предпочитах да отделя няколко минутки тази вечер, за да, за да го изговорим с, с всички вас, докато се напълни залата, докато имаме достатъчно гледащи, достатъчно зрители, зрители, които са подготвили въпроси. Както знаете, аз съм тук за вас, за вашите въпроси, ще отговарям на, на всеки един въпрос и искам малко да обърна огледалото към нас. Хората си мислят, че на нас не ни се случва нищо, ние сме си идеални, нямаме проблеми, работиме си нещата, които си работиме, нямаме хейт, няма лоши мнения за нас и така нататък. Напротив, бързам да, да оборя тези твърдения, защото с хората, които говоря, те казват, вие вижте как ги правите нещата, всичко изглежда перфектно отстрани, нямате хейт, нямате хора, които се заяждат и така нататък, но, но пък вие сте много големи професионалисти и тук е дълбоката грешка. Всеки има доза хейт, процент хейт. Дори когато отворите добрия стар YouTube, добра стара туба и за който и да е изпълнител, може да се сетите или пък някакъв известен човек, сеща се за известен човек, който има видеа в, в YouTube, отваряте, той ви е супер голям идол, отваряте най-гледаните му клипчета и виждате, че там, буквално, както има супер много палци нагоре, супер много лайкове, така и има някакъв процент на палчета надолу, хора, които не са харесали. Има супер брутални примери за, за това как велики, велики хора имат, имат хейт. Така че, когато имате някакви идеи, просто ги направете, без да ви интересува мнението на другите. Наскоро бях с една група на един семинар и там човек, един познат, разказваше история как искал много да снима лайфове, обаче не му се отдавала тази възможност и не точно възможност, а по-скоро някакси не искал да срамувал се от приятелите му, от познатите му и така нататък и какво се оказа? Оказа се в крайна сметка, че той тия хора не ги вижда от 15 години и вика какво си каже приятел ми, който не съм виждал от 15 години, така че не си намирайте такива тъпи оправдания. Та напротив, обръщам огледалото, дали ние имаме хейт, имаме супер много хейт от хора, които по някаква причина нещо не им е наред. Дори наскоро имаше някакъв хейт към мене, дори и за този формат, който правя в момента. Какъв съм аз, защо правя този формат, нищо, че няма друг такъв формат, нищо, че няма друг човек, който да каже, аз съм човека, който застава и ще отговори на всичките въпроси на хората, които имат и така нататък, нищо, че няма друг такъв човек, нищо, че няма друг такъв формат, формата има хейт, супер много хейт от хора, които по някаква причина нещо не им е наред. Другото, ако трябва да дам лични примери, чели сме всякакви мнения за нас, това, че първо тези DAS Auto развиваха сервиз, после почнаха да пишат някакви учебници, как така някой им дава право да пишат учебници, след това създаваха си някаква академия, какви са ти изобщо и това е един хейт, който е с мнения. Просто така сбивам нещата. След това почнаха да продават някакви оригинални части. Как изобщо си позволяват да правят толкова много неща и защо ги правят. И така се развиват нещата
И мен ми е супер, супер забавно. Супер забавно ние с екипа да четеме такива неща. И супер много се радваме и си викаме, нали, базикаме се вътрешно и такъв човек е стана Крис, така ли мами хората и така нататък, защото там вече той им взима им парите покрай тия въркшопи, покрай учебниците, продава им части, които с 2 години гаранция, обаче след 2 години най-вероятно Крис няма да го има, няма да има и Das Auto, няма да има и нищо. Просто не се вълнувайте от хората, които хейтят. Друго много важно нещо, хората, които хейтят, те нямат проблеми с вас, те имат проблеми с самите себе си, те обикновено се дразнат на себе си. Те искат да постигнат нещата, които вие сте постигнали, но общо взето доста често просто не им се отдава тази възможност, не са били хората, които действат. Затова те нямат проблем. Единственото нещо, супер много хора четат някакъв хейт за себе си, сдухват се, спират да правят това, което правят и нещата отихват там, хейтерите са доволни и така нататък. Напротив, те, единственото, което може да правите, когато някой ви хейти, е да се забавлявате искрено. Да се забавлявате от все сърце. Защото този проблем не е към вас, тази констатация не е спрямо вас. Тази констатация е на човека спрямо него. Той се дразни на самия себе си, на нещата, които не е постигнал, на нещата, които няма най-вероятно никога да постигне. Така че не приемайте хейта лично. Това нещо само ще ви спира. Така. Много държах да го изговориме, надявам се, че някой си е взел нещо за него. Надявам се, че следващия път, когато искате да действате, следващия път, когато се притеснявате от мнението на другите, от онзи приятел, който не сте виждали от 15 години, от онзи съученик, с който сте учили, какво ще си каже той, какво ще си каже жена му, приятела му и всичките ви филми, които са в главата, изобщо да не ми интересува каквото си кажат, това е. Така, само рефрешвам, за да мога. Днеска сме с сменено местоположение, тъй като още нещо, понеже всички ми мислят, че ние сме перфектни, не грешим и така нататък. И тук някой ще каже, някой хейтър ще каже, да, вие създавате такова впечатление, вашия маркетинг е такъв и така нататък. Напротив, днеска сме с сменено местоположение. Защо? Защото си забравих лаптопа, на който обикновено гледам вашите въпроси и лаптопа, който ползвам в момента. Лаптопа, който ползвам в момента, е с прекалено къс кабел. Аз нямам удължител и затова тази вечер сме с сменено местоположение на формата. Така, рефрешваме много бързо, за да мога да виждам вашите въпроси. Така, изключваме звука. Така, опа! Има стабилно въпроси. Така. Напомням, задавайте вашите въпроси. Аз съм тук, за да отговарям на всеки един въпрос. Аз съм отделил от личното си време, за да мога да отговоря на всеки. Ако не успея в този епизод, се надявам да се видим в следващия. Така. Супер. Да се ориентираме само. Така, Милен казва здравей. Привет, Милен. Вилия, добър вечер. Машина, привет, Вилия. Радвам се да се видим. Така, Мирослав, здравей, Крис. Привет, Миро. Така, привет, Машина, казва Владимир. Здрасти, Влади. Така, Александър, привет. Така, тук ще е.
Така, първият въпрос идва от Георги. Добър вечер, имам проблем с Seat Leon. 1.9, 90 коня, 2001 година. Колата е с климатик и не се включва, като натискам копчето. Също не се включва вентилатора на парното. Предполагам, че говориш за Леона, който е с един цял дисплей. Там е радиото, там е климатика, там е абсолютно всичко. Това, което се получаваше с тези панели във времето, е, че те са на един лентов кабел. Един лентов кабел с задната част на самата мултимедия. Това, което се получава, е, че сигнала влиза в мултимедията, минава през целия панел, посредством лентовите кабели и се връща, затваря веригата и слиза до климатика. Обикновено се прекъсваше лентовия кабел, така че супер лесно се сваля. Свалете и вижте на сгъвката с лентовия кабел дали нямате проблем. Това мога да си дам като най-бърза тактика за решение. Имаше супер много проблеми с тези челни панели. Така че, общо взето, може би това е нещо, което трябва да погледнеш. Така. Втория въпрос е от Александър. Здравей, Крис! Audi A3, двойка TDI с код на двигателя BEM. Има ли филтър за картерни газове и какви са симптомите, че е задръстен? Да, има филтър за картерна вентилация. Какви са симптомите, че е задръстен? По-скоро той не се задръства, а се пробива. Какво се случва, когато дръпнеш трубопътищата? Може да видиш, че вътре не присъства само въздух, ами напротив, присъства и масло, и то в най-течната си форма. Най-осезаемо това нещо може да се види в кулера. Този филтър, напомням на всички, че е консуматив. Смея се на всеки 80 000 км и общо взето е нещо, което е много близко до въздушния ви филтър, до масления филтър и така нататък. Това, че не е общо прието, не значи, че и в другите страни е така. Напротив, там си има разчетено в интервала и съответно хората си спазват интервала, обслужват го и общо взето нещата са както трябва. Какво причинява? Обикновено причинява изравняване на наляганията и оттам вече забелязваме омаслявания. Оцеме ринги и така нататък. Другото нещо, което причинява като проблем, е, че започва да пълни електрически компоненти, като дроселклапи, егери, всичко, което е вързано на въздушната система, и най-лесно може да се забележи, когато се дигне декоративната кора, т.е. демонтира се от автомобила, постави се настрани и се огледа какво става около дросела. Дросела е нещото, което отговаря за това колко въздух да постъпва в автомобила. На конкретния мотор отговаря и за плавното гасене. Общо взето може да се погледне, да се види там какво се случва и съответно пък вече да се предприемат някакви мерки. Помнете, че другото много важно нещо, когато установите, че има проблем и се замени конкретния филтър, това, което супер много хора пропускат, е факта, че вече се е напълнила въздушната система с масло, което няма работа там. И супер много хора пропускат момента с измиването на цялата въздушна система, изкарването на това масло. И общо взето след това измиват външно,
И след това се чуди човек, защо продължава да ми омаслява тази кола, защо спира да ми работят елементи като EGR, дросел и така нататък. Общо взето това е причината. Тези компоненти са направени да работят единствено и само на въздух и много малко маслени пари. Като говорим маслени пари, те се смесват с въздуха и се връщат обратно в въздушния поток на мотора. Така че няма как да имате течно масло във въздушната система. Доста често това, което се случва, особено при 3 TDI, вече постаряха доста тези мотори, особено от първото поколение, които са в B7, в A64F и така нататък. В първото поколение остаряха супер много и никой не обръща внимание на именно този филтър за картена вентилация. И това, което може да се забележи, винаги когато се демонтират турбопътищата, които водят до кулерите, т.е. са най-близко до самите тях, може да се види, че източваме между 400 и половинка масло оттам. Защо? Защото това е бил процес, който е се е трупал с години, с години, с години, с години. Никой не обръща внимание и така нататък. Да не говорим, че на 3TDI не е толкова достъпен филтъра и трябва да се разглоби. Той е в дъното на самия V-образ. Трябва да се разглоби почти цялата периферия, която е вътре. Никой не обръща внимание, после хората се чудят защо има проблема с различните части от периферията. Там страдат вихрови клапи, страда така нареченият дросел и още супер много компоненти. Да не говорим за горката мила турбинка. Така че страдат супер много неща от филтъра за картена вентилация. Не случайно това преди се казвало сепаратор за картена вентилация, сега се казва филтър за картена вентилация. И не случайно на някои мотори имаме и филтър за картена вентилация, имаме и сепаратор за картена вентилация. Така че общо взето, вижте кои са елементите, които подлежат на поддръжка в автомобила, който карате. Такъв елемент съответно е, сега ще кажа, една огромна тайна, която супер много хора не знаят. Климатичната система също има филтър, който се сменя преди всеки охладителен сезон. Супер много хора просто го пропускат и после чудят защо аджаба се повреди компресора, защо се щупиха елементи, които са супер скъпи и така нататък. Ами защото е имало препоръки за обслужване, които не са спазени. Това цялото нещо пък го говориме на въркшопа за климатични системи. Помежду другото ползвам момента. Въркшопа за климатични системи. Ако не си взял място, може да го направиш още сега. Ще сложиме линк с екипа малко по-горе. Ще може да го намериш над този лайв. Каква е идеята? Идеята е, че почти няма места. Не смятахме, че двама човека в момента се борят за едно място. Имаме двойни билети, които тази година решихме да включиме в този формат. Буквално разцепиха формата, разцепиха всичките ни очаквания. Хората започнаха да си взимат супер много двойни билети. И какво се случи? Ами просто когато местата са ограничени и когато се взимат двойни билети, местата бързо свършват. Там ще си говорим за конкретни специфики, че и тази система също има филтри, които се обслужват.
Там ще си говорим за различните различната поддръжка, поддръжката, която супер много хора не само, че не знаят, че съществува, но я пропускат и това, което се случва преди охладителния сезон. Знаете, всички отивате там в конкретния сервис, който се занимава с климатични системи и те ви закачат една машина, която изглежда някакси между вау и не толкова вау. И ви казват, тук сега ще видим, ще проверим системата, нещата, с едни кранчета, 5-6 минути, 10 минути, чука, рови нещо, вие не знаете какво ви рови в колата. И по едно време ви казва, айде готов си, досипахме, 150-200 грама беше загубила. Давай, карай, всичко ще работи. И там взимам ви 15-20-30 лева за фреон и вие сте доволни, обслужили сте, чекнали сте тази отметка в вашата глава, че климатичната система е обслужена и точно в разгара на летния сезон, когато искате жена ви да е доволна, да е хладно, семейството, тръгнали сте към морето и изведнъж климатичната система просто спира. Защо? Защо се получава това нещо? Защото тя имала нужда от внимание. Ако не обръщате внимание на вашата жена, на вашето дете, съответно най-вероятно и те ще си отидат. Повечето хора това нещо не го разбират, повечето хора си мислят, че ето така стават нещата и това, което се случва е, че отивате после при същия сервис и те ви казват да, хубаво е да спира звука, ако така, и те ви казват компресорът ви е заминал, дошло му е времето, няма какво да се напъне, трябва да смени с нов. И вие сте точно на мен, бе, точно сега ли, точно преди екскурзията и така нататък. Истината е, че като върнем събитията малко назад, разбираме, че е супер лесно било просто да обслужите системата както трябва и нещата да работят във ваша полза, да си спестите пари и така нататък. Така, продължаваме с въпросите на пред. Така. Така, Владимир Иванов. Забавлявай се, публика много, стойностни хора малко. Тук съм супер съгласен. Благодаря за съвета. Следвам го на Макс. Надявам се да дам супер много стойност. Надявам се да всеки един да си взима по нещо. Надявам се тази обратна връзка, която давате за формата, да е максимално полезна за вас, както е полезна и за нас. Така, Владимир го казва по от хейтерите, ако сте влезли по-късно и не сте чули за хейтерите, съветвам ви като приключи този лайв, върнете, за да видите супер много разочарования ще си спестите, супер много неща, които сте забавили по някаква причина, ще може да ги подкарате нагоре. Така. Милен пита. Крис, здравей! Привет, Милен! Можеш ли да кажеш нещо за водородното почистване на двигателите? Помежду другото, ползвам момента между въпроса, задавайте въпроси. Тук съм за самите вас. Тук съм, за да отговарям на вашите въпроси. Ако няма въпроси, няма на какво да отговарям, няма и да съм тук. Така че, по въпроса с водородното почистване, виждали сме ефектите след него.
супер е, някакви машинки работят, автомобилът ви работи на нещо друго, което е извън обособените параметри от завода, извън обособените и измислените горива, които са предписали за него. Работи там някакво време, чисти вилш двигателя, това е от услугите, които вие плащате за нещо, без да знаете дали то има ефект. Аз съм много съм против такива неща, които не можеш да видиш конкретния ефект на секундата. Тоест, не стават нещата сега. Някой ви обещава нещо, тоест, че мотора ви ще работи по-добре, ще го почистят и повечето хора си внушават, сега колата ми върви повече, сега е по-добре, ама там карбоновите нагари, дето се получават при FSI-тата, всякаквите такива глупости, всякаквите такива вътрешни диалози на хората. Това според мен е поредната причина да взимат някои хора парите на други хора, да се прибират, да се въртат нещата. И не случайно супер много от тези машини се измислят точно на местно ниво. И сега някой ще каже, да бе, ама ние сме ги гледали в Щатите, гледали сме ги в други страни, като Италия и така нататък. Да бе, най-вероятно и там има хора, които са се отворили на това нещо и българите не са били първите, които са се отворили. Някой някъде го измислил и всички други са почнали да копират. Истината е, нашия опит е супер малък и това, което мога да споделим е, че след това отваряме мотори за различни проблеми, най-вече моторите имат проблеми с клапаните след това, така че общо взето вие си знаете. Един проблем е с клапаните, втория случай, който видяхме, тройката ЕДИ с прескочила верига. Това, което казаха от фирмата, която прави водородното почистване, е, че просто веригата си е тръгнала. Така че никой не знае дали веригата си е тръгнала, никой не знае дали този метод е достатъчно ефективен. Общо взето, винаги се ориентирайте какво предлагат за конкретните автомобили техните производители. Тоест, ако отидете при дилъра и видите, че там ви предлагат водородно почистване, значи най-вероятно това нещо е сметнато с производителя на автомобила и това нещо може да се прилага така много, много свободно към вашия автомобил. Без значение дали при дилъра, без значение дали при някой друг, при който имате някакво доверие. Истината е, че все още никой дилър по света за никоя марка не е започнал да предлага водородно почистване, така че общо взето карбон клининг и така нататък, всякакви такива абревиатури на и замаскирани имена на тази услуга, общо взето запитайте се въпроса дали това нещо го предлагат в оригинален вид, дали това нещо го предлага производителя на този автомобил. Винаги имайте максимата, която е, ако производителя предлага да е нещо, значи аз мога да го ползвам. Защо? Защото производителя обикновено е направил тази кола, този автомобил и той най-вероятно знае най-добре какво е най-добре за него. Така че ако винаги работите по тази максима, най-вероятно ще си спестявате, да не кажа 100% от проблемите, но ще си спестявате около 80% от проблемите, които по принцип имате и срещате с конкретните автомобили. Така че това е моят опит, съвсем скромен, но пък винаги си задавам качествените въпроси, въпросите, които наистина
дават обратна връзка към самия мен, дали нещо работи или пък не. Така. Супер, продължаваме натам. Явор казва: здрасти, Крис. Привет, Явор, Милен. Така, го видяхме. Така. Мирослав казва: въпросът ми е дали мога да запазя част от сега за юли месец, тъй като миналата година, 3 седмици по-рано, не се обадих и не можахте да ми обърнете внимание. Чак след месец, а аз трябваше вече да пътувам за чужбина. Отколкото по-рано си запазвате часове, толкова е по-добре. Защо? Защото ние сме едни екипа. Екипа е един. Колкото и да искаме да обърнем внимание на всеки един, ние не слагаме приоритети на клиентите, този е по-добър клиент, този е по-добър клиент и така нататък. Просто това, което се получава, е, че в един момент има супер много хора, които искат да си запазят часове. Въпросът е, че не смогваме да обработим всички поръчки, а съответно пък не искаме да бавиме хората, които към този момент са ни се доверили, затова графика е разчетен и върви супер много напред. Така че общо взето се опитвайте да се обаждате малко по-рано, както правят всички наши клиенти, които вече са посещавали минимум веднъж наши сервис, използвали са нашите услуги и така нататък. Защо? Защото може да видите и да се сетите за която и да е индустрия, без значение заболекали, лекари, кинезитерапевти, учители и така нататък. Хората, които са добри, хората, които дават стойност на останалите, на социума и така нататък, те обикновено са хората, които са търсените хора. Хората, които са заети, хората, които не си губят времето и не могат да отделят днешния ден на 100 човека. За разлика от сервизите, които обслужват на конвейер, и там можеш във всеки един момент да влезеш, да се доредиш и така нататък. Дали можеш да си запазиш част за юли, юни и така нататък? Да, може да си запазиш част. Обикновено това е политика на хората, които пътуват от чужбина, хората, които се прибират за лятото, хората, които се прибират за някакви празници и така нататък. И това е политиката, която правят те. И така, общо взето, така се пълнат месеците, които обикновено повечето хора се опакват, че няма работа. Така ние пълним месеците като юли, август, септември, който съответно хората се връщат от почивки и така нататък. Общо взето това е нашия модел, така че общо взето хубаво е да звънеш от малко по-рано, за да може да обърнем нужното внимание. Така, надявам се да съм отговорил на въпроса ти. Така. Така, Тони пита: здравей, нормално ли е тройка TDI при градско шофиране през 300 км пробег да свети DPF и когато го карам надълго 15 км гасне лампата сама? И още един въпрос. Така, разделям въпросите ти на две. Не е нормално DPF-ите на вашите автомобили, без значение каква конфигурация, без значение какъв автомобил от VAC групата карате, не е нормално градско да свети DPF филтъра. Защо светва той? Обикновено защото има някакъв проблем с периферията. Когато автомобилите са
изрядни DPF филтъра за твърди частици, без значение дали го карате градско, извънградско, комбинирано, смесено, един път жена ми излиза с него, отида до магазина, другия път на другата сутрина звъл детето и сета как го карате. Няма абсолютно никакво значение. Там има стойности, така наречените диференциални стойности. Стойности, които обикновено са сметнати за това вие да сте автомобила и да го кара баба ви, която е пенсионерка и ходи един път в седмицата до била, вие си карате детето, жена ви ходи за там с приятелки, еди къде си и така нататък. Тези неща са сметнати напълно и това може да го видите. Не ми се доверяйте на 100%, дори изобщо не ми се доверяйте, поставяйте всяка моя дума под съмнение, но това нещо може да се провери по най-елементарния начин. Когато този автомобил е бил нов, най-вероятно не е светкал на всеки, само да видя колко, на всеки 300 км пробег, той не е светвал за DPF-а и собственика му, когато е бил нов, не е ходил до 15 км извън градско, целенасочено само да се изчисти този филтър и обикновено да се върнат нещата в варианта, в който си ги познаваме, в който си употребяваме нормално автомобила, нищо не ни свети по таблото и така нататък. Ако всичко с периферията на този мотор, на този автомобил е наред, никога при никакви обстоятелства не би трябвало да свети конкретния филтър. И тук хейтерите, добрите стари хейтери, ще кажат: да, но когато е бил нов автомобила и DPF е бил нов, само да ви кажа, че на 300 000 км за първи път му дават чек да се види горе-долу как се движат изгорелите газове през него, т.е. с каква пропускливост минават. И обикновено може да видим примера с 4F-ките, това са 6-те, 2005-та, 2011-та година, те са вече на милиард километри, връщани са във всеки един собственик, те вече сме 10-15 собственика, но във всеки един собственик те са отново на 120-130 хиляди км и много се смея още на... Има някакви хора да задават въпросите. Моята шестица 2004 година сега е на 120 хиляди км. Сега ли трябва да сме на първото масло на Типтроника? Човек, те първото масло са го сменили още в първите години на експлоатация на този автомобил. Така че, общо взето, може да се види там, те са на вече супер много километри и когато всичко е наред с периферията на мотора, няма проблем с DPF филтрите. Просто огледайте какво не е наред по периферията. Доста често, само да видим точно за какво ставаше въпрос. Не си споменал точно коя година е двойката Едито, но доста често при двойката Едито, когато се сменя ангренажен ремак, не се гонат определените... има колело на... Само да вземем един учебник. Така, имаме раздвижно колело. Така. Помежду другото, тези неща всичките са описани в този учебник, който е направен точно за това нещо и отговаря на точно тези въпроси. Само да видим, да отворим на подходяща страница. Така. Ето тук имаме едно колело, което е раздвижно. Когато се смени ангренажен ремък, обикновено това нещо се регулира по определена методика. Нещата, които тук виждаме, че колелото е разделено на няколко части и съответно
Помпадю за елементите се ориентират кога да впръскват, какво да правят, как да регенерират филтъра и така нататък. Това нещо става посредством ето това колело. Или пък, ето тук мога да го видим на следващата страница, как изглежда. Имаме един датчик, който го чете, датчик разпределителен валв. Съответно, според това нещо се прави цялата горивна смес. Това нещо супер често се пропуска да се направи. Защо? Защото повечето хора са си останали в едното време, времето в което всичко беше просто механика. Дори и на елементарната помпа дюза, като смениш ангренажния ремък, ти трябва диагностичен тестер. Диагностичен тестер, с който обикновено просто трябва да регулираш въпросното колело, да му зададеш правилните градуси и градусите, които са по процедура. След като се направи това нещо, обикновено горивните смеси са така, както завода, производител ги е предвидил. Ако всичко друго по системата е наред. Така че, общо взето има супер много дребни детайли, които сформират правилната горивна смес в този двигател. Съответно, след това регенерациите, които са правилни, и задръстването или незадръстването на конкретния филтър за твърди частици. Супер много хора пропускат обаче това нещо и после чудат защо имат толкова често проблеми. Отиват, махат им DPF филтъра, той проблема си остава там. Той после чуди защо си щупил мотора. Еми, как да не го щупиш мотора, той толкова богата смес е имал, че се разцепило едното бутало или няколко от буталата. Така че, общо взето, когато имате проблем с DPF филтъра, това е индикация, че нещо по периферията на мотора ви не е наред, а не нещо с DPF-а не е наред. Така че общо взето, това е. Надявам се по първия въпрос да съм отговорил. Така, Тони казва, имам и още един въпрос. Audi A3 8P. Проблема с първичен вал на 6-степенната трансмисия. От какво идва проблема с аксиалния луфт? От проблема с аксиалния луфт. Това нещо е изписано. Мога ти дам една тайна. Едно нещо, което идва от извънземните, една технология. Казва се Google. Там можеш да го напишеш също нещо. Изписано е, може би, всичките резултати, които излизат в Google са за това нещо, за специфичния проблем. И в всяка една следваща тема, която цъкаш, ще виждаш едно и също описано нещо. Обикновено тази кола вече е супер остаряла и има тонове изписана литература за проблемите, които са свързани с нея. Така че това, което зависи от теб, Тони, е просто да влезеш в твоя браузер, без значение какво ползваш, тя да кажа в твоя Chrome браузер или в интернет браузер, Mozilla, Opera и така нататък, пишеш просто Google и пишеш проблема. Така ще можеш да прочетеш тонове литература, просто си отдели свободното време за това нещо. Така, Тони, надявам се, че съм отговорил. Така, Александър казва привет. Привет, Алекс. Така, Н. Иванов. Крис, здравей. В трети излъчен епизод от вас ви питам все едно. Разкажи как започна, къде работеше, как се реши за DAS Auto. Приятелю, ако ме питаш дали съм работил за официалните сервизи, дали съм работил за някой в България, не съм. Бил съм в Германия, обучавал съм се там, придобил съм знанията, които имам там, придобил съм тези всички знания, с които ви отговарям на въпросите. Там всичко
Всичко, което съм пък надградил на тези знания, съм го направил в Das Auto. Не съм работил за, както се чуват някакви истории от някакви хора, дето дори не ги познавам, те казват, да, той беше там много голям специалист в авторизираните сервизи, обаче там не го оцениха и той реши да си отвори собствен сервиз. И не знам си какво. Страшни истории. Истории за мен, истории, които дори не са били реалност. Общо взето имаме страхотни отношения с официалните сервизи, но по линия Volkswagen, по линия това, че работим с Германия и работим с колегите от България. Абсолютно нищо друго. А това как това е била цялата история, няколко епизода на Пит и Крис няма да ми стигнат, но пък ще направя специално за теб, обещавам, отделен, дали ще е лайв, дали ще е видео формат и така нататък, в който ще разкажа цялата история за това как Das Auto започна, как градим нагоре, как създаваме нещо, което е непознато като продукт на българския пазар и как постоянно стартираме някакви нови проекти, проекти, които, ако се върнем в началото на лайфа, хейтерите хейтят, имат за какво да говорят. Така, продължавам натам, защото напреднахме с времето. Тихомир казва: Здравей, Крис, имам един въпрос за смяната на масло от синтетично на минерално. В автоматичната скоростна кутия на Passat 1.4 TSI Eco Fuel. Така, и това до какви проблеми довежда? Така. И от кой се поема тази смяна? Мерси предварително. Не знам за какво говориш, но най-вероятно говориш за акцията, която имаше с 7-степеното DSG. Акцията, която беше в щатите, акцията, която беше преди, ако не се лъжа, 6 или 7 години. Това, което направиха Volkswagen тогава е, че решиха, че маслото, което използват там, не е достатъчно надежно и не отговаря на температурните амплитуди, които изисква и натоварването, което поемат конкретните кутии. Следователно започна да вика в сервизните центрове хората, които са си закупили автомобили, за да може да им сменя маслото. Това ставаше за тяхна сметка. Така че, общо взето, надявам се, че това е бил въпросът ти. Ако всъщност не е така, задай го отдолу, ще се радвам да отговоря. Така, Иван, здравей, Крис! Спрях се на следните модели. Може ли мнение за Octavia или Golf 2019 1.5 TGI метан? Може. С този конкретен двигател, какви са притесненията? Притесненията са, че когато стигнеш до смяна на верига, някакъв ремонт, който изисква по-твърда намеса и така нататък, конкретният двигател, конкретната платформа, заедно с 1.4, 1.5 и така нататък, изискват специализирани инструменти, които супер малко места съм виждал. Инструмент, който първо, че е електронен за смяна на конкретната верига. Това нещо го разглеждаме в workshop-а за ремъчно верижно задвижване. Ще имаш главоболя, когато стигнеш до смяна на верижно задвижване. Верижното задвижване на този мотор се обажда между 100 и 120 000 км. Общо взето, трябва да намериш някой, който ще е компетентен да смени верижното задвижване, защото доста често вече наблюдаваме това, че
даден автомобил минава през супер много сервизи, говоря от малко по предните години, минава през супер много сервизи, някъде са му сменили верижното задвижване и обикновено двигателът се опитва да излезе от коша. Този двигател не е от най-балансираните, а когато му сбъркаш и зацепването става още по-зле. Така че, общо взето, имай го това предвид, иначе като здравина на двигателът е доста здрава. Има конкретни бройки, т.е. конкретни екземпляри, които си имах своите недостатъци, своите проблеми, но в годините, в които си се насочил ти, това нещо вече е изчистено. Така че, общо взето, трябва да си прецениш между Октавията и Голфа, кое според твоите нужди е колата, която наистина отговаря повече на твоите нужди, защото едната кола е по-голяма, по-тип семейна, другата кола е по-тип младежка, по-тип да ти се дава удоволствие, да си возиш приятелката, другата да си возиш жената с детето и така нататък. И двете са супер приятни за каране, просто трябва да видиш кое точно е твоето. И така, общо взето, мисля, че е това. Така, Иван казва: здравейте, Крис, Passat B55 имам, гори. Така, само да видим целият коментар. Така, гори масло. Отворил съм главата. Трябва ли сегменти да се сменя? Гори 1,5 литра за 2000 км. 5W40. Това, Ванка, е въпрос към човека, който ти ремонтира автомобила. Той трябва да знае как да премери сегментите. Трябва да види дали има проблем в тях. Що му отворен мотора? Просто трябва да се прегледат някакви неща, да се види има ли износване, къде са износванията, допустими ли са, недопустими ли са, когато го затворите, ще харчи ли пак масло, няма ли да харчи и така нататък. Общо взето, това са доста устаряли платформи, вече целият ноу-хау на света се знае за тях, няма какво да ви изненада, какво да срещнете някакъв проблем, дето никой не го е срещал и така нататък. Всички проблеми вече с тези автомобили са срещани, така че хората, които работят по тях, просто трябва да ги питаш най-вероятно този въпрос, да видиш дали трябва да се сменя сегменти или не. Това е най-просто нещо, което мога да ти кажа. Така, продължаваме натам с въпроса на Дани Нео. Така, здравей, Крис, искам да попитам за Audi A4 2013 година. Дали се изключва airbag-а, когато имаш бебе или някакъв датчик? Така, това, което можеш да направиш, най-вероятно питаш за airbag-а, който е на предната седалка. Обикновено бебето не би трябвало да се вози на предната седалка, но когато има такава ситуация в автомобила, общо взето се отива на компетентен сервиз, сервизно изключва чрез диагностичен тестер ербега на автомобила и съответно ти не разчиташ съзнателно на него. Тоест, съзнателно знаеш, че при инцидент там няма ербег. Или пък в много тежки ситуации ербега, въпреки забраната, просто се активира. Общо взето, това са нещата. И тук слагам една огромна скоба, ако арбеците изобщо ги има. Защото доста често това, което правят автокъщите, супер чест сценарий, това го виждаме на супер голям процент в момента, дори не мога да кажа какъв процент, но огромен процент от колите, които идват при нас, разглавяме ги за нещо друго и установяваме, че на място на арбеците има просто така наречените съпротивления, които просто лъжат централната електроника, че има там ербег. И когато се удари, клиента разчита, че има ербеци. Това, което се случва, обаче, е едно добро и старо нищо.
и се връщаме с години, години назад. Обикновено в тази ситуация отваряме и възстановяваме всички ербеци, които автомобила разполага с тях и са били излезли. След това някои са му били скъпи, не са правени и така нататък, защото хората с автокъщите, аз ги сравнявам с таксиджиите, общо взето са на един хал, общо взето е на двете групи не им се дават пари за автомобилите си, така че много внимайте на кой се доверявате, особено когато в тази ситуация на карта е сложен вашия живот, живота на вашето семейство, на хората, които сте качили в конкретния автомобил. Моят съвет и много клиенти следват това нещо, следват тази практика, то се превърна в нещо, което не сме го искали да го налагаме като услуга, да го предлагаме, но то се превърна от уста на уста, от публикация във Facebook и така нататък, то се превърна в нещо като услуга. Доста хора идват след като са си закупили автомобилите, просто да се разглоби конкретните обособени места, на които трябва да има ербеци. И това, което се прави, разглаждаме местата, проверяваме дали са там, имаме тестери, които тестват цялата система и така нататък, проверяваме дали всичко е изправно. Даваме с това нещо една гаранция за това, че утре ако стане нещо, съответно хората могат да разчитат на една система, която производителът е бил достатъчно адекватен да осигури в автомобила, т.е. след Golf 3, даже на Golf 3 някои от моделите имаха airbag системата вградена като допълнителна екстра, но след 96-та година, за всички, които не зная, след 96-та година airbag системата влиза в задължителните системи на автомобилите. Задължителните системи на автомобилите са двигател, скоростна кутия, IBS, airbag, седалки и така нататък. Общо взето неща, които са базови. Нарочно свалям нивото до компоненти като седалки, за да разберете колко базово е това да имате airbag в колата. Нещо, което да се грижи. Плащате хиляди левове за каскота, за не знам си какво, за всякакви такива работи, а не се грижите за нещо, което завода производител го е сложил там за вас да ви спасява живота или да ви спасява от тежки наранявания. И повечето хора го приемат като някаква даденост, която там, нали, има нещо, пише едни символчета на таблото airbag, много са газарски тук отгоре на колонките, го пише на седалките и така нататък. Истината обаче, че доста често, когато се наложи да разчитате, тях просто ги няма. Защо? Защото търговецът, който ви е продавал автомобила, просто му е било супер скъпо да ги възстанови. И така, общо взето, когато си купувате нов автомобил, първото нещо, което трябва да проверите, още дори преди си смените маслото, защото това е една купчина ламарина, но вашия живот не може да се възстанови по никакъв начин. Преди още да си си сменили маслото, задължително това, което трябва да се направи, е да се чекне airbag системата. Така, много се отплеснахме. Георги казва много благодаря. Надявам се, че съм помогнал, Жорка. Така, Мирослав. Крис пропусна дестина въпроса. Не съм ги пропуснал, просто отговарям един след друг в реда. Така. Михаил Сиат Леон 2006 година 1.9 BXE. Пали трудно на топъл двигател. Няма грешки. Параметрите на живите данни са в норма. Може да е всичко. Не мога да ти кажа
без да вида конкретния автомобил. Така. За ARL въпроси също не отговарям. Супер стари платформи. Защо не отговарям на въпроси за супер стари платформи? Защото обикновено не че платформите са виновни, но колкото е по-стара една платформа, толкова повече хора, които не са знаели точно какво правят, са се учили върху конкретната платформа. Обикновено, когато теглиш чертата, там някъде виждаш, че е една огромна буза, която ти дори не можеш да оправиш и повечето пъти се давиш в конкретната буза. Така. Така, Димитър пита: здрасти, какво ще кажеш за тройка TFSI? Благодаря. Митак, това, което мога да ти кажа, че е един от фаворитите ми, един от двигателите, които най-много им симпатизирам. Без значение в коя от версиите му. Доста здрав двигател, доста даяни на извръщения, простотия и така нататък. Така че бих препоръчал на всеки, който не го притеснява разхода. Така, преминаваме. Васил, имам едно питане относно Audi A4 2015 година. Колата е двойката 1177 коня. Интересно ми е дали има някакъв пробег, примерно да се сменя термостата или свещите. Превантивно. Така, също така, дали има на определен пробег да се сваля егера, да се почиства по някакъв начин. Мерси предварително. Подгривените свещи, това, което дават, е между 80 и 110 000 км задължително чек. Да се видят дали работят, дали са в граници, има умове, които се мерят, съпротивление и така нататък. Това нещо трябва да се види, да се чекне и така нататък. Така, само да видим термостата. Термостата е без обозначен пробег за смяна. Обикновено тези платформи се оборудват с един основен термостат и един вторичен термостат. Зависи, отварям скоба, зависи от периферията, с която е оборудван конкретния автомобил. Така наличието на втори термостат може да присъства, може да отсъства. Така, и егера дали се сменя, дали се сваля, не се сваля. Ако има проблем с него, най-вероятно вече е за смяна. Така. Павел казва: здравей, Крис. Защо се износва разпределителния вал при двигатели и помпа дюза на коли, сервизирани редовно и на време? Наблюдавам този проблем малко след 200 000 км и почва да се задълбочава. Става въпрос главно за 1.9 и двойка едновалвите двигатели. Благодаря за отговорите предварително. Това нещо може да го наблюдаваш и на V5TD, на V10 и всичките мотори, които са с усилено отриене в компонентите и по-скоро в компонентите, които са в газоразпределението на мотора. Защо се получава? Защото обикновено хората не се грижат толкова добре за тези автомобили. И ако тези автомобили вече са на 10-15 години, трябва да се върнем малко по-назад в историята, в която маслото е сменяно на 30 000 км и така нататък. И тук някой ще каже: да, да, аз съм чисто нов вал и той за 200 000 км не прилича на нищо. Да, не прилича на нищо, но ти не слагаш оригинален вал. Он си вал, който са вградили, когато автомобилът е бил чисто нов. Така че, общо взето, супер много зависи как е поддържана. Защо го казвам това нещо? Защото обикновено ти можеш да смениш
конкретния разпределителен вал, не можеш да смениш цялата масена система, не можеш да почистиш всичките тези отлагания по масените магистрали, които стесняват самите магистрали и съответно налягането на масло. Можеш да го премериш и да видиш според спецификация колко е паднало. И това, ако отвориш една сервизна процедура, можеш да видиш, че спецификацията, когато е нов автомобила, съответно е примерно, тотално си измислям в момента 300 бара, а когато е, когато автомобила е на 5 години, това нещо примерно е 276 бара, тотално си измислям, пак казвам. А когато е на 15+, ти установяваш, че налягането е паднало на 210 бара и си викаш живота, факт, какво става, то 90 бара са се изгубили тук. Защо се губят? Защото тези отлагания, това нещо, което обикновено хората не му обръщат внимание, пестат от консумативи, пестат от най-елементарните неща за този конкретен автомобил, това нещо във времето дава отражение. Това нещо ще го наблюдаваме след години с новите платформи, на които сега в момента супер много си кефиме всички и така нататък. Това нещо е феномен, който тези платформи, това двойка теди или 1.9 теди, когато е било чисто ново, не си е мятало валовете. То 200 000 км, то е минало за първите няколко години, първия блок от няколко години, то е минало 200 000 км, едва ли е метнало валове. Това нещо се случва и с 2.5 теди, защо 2.5-иците почнаха да мятат валове и то след супер много години. Те 2.5-иците станаха на 10-12 години, почнаха да мятат валове и всички почнаха, ей, то мотор супер зле, о, не знам си какво, не знам си що. Ами този мотор си беше същия мотор, когато и автомобилите бяха нови. Просто поддръжката, която се занамарява в времето, с всичко, което се занамарява, съответно дава отражение. Така че, общо взето, това е отговора на въпроса ти. Така. Има супер много въпроси тази вечер. Не знам дали ще успея да отговоря на всички, но на тези, които не успея, ще се радвам да ги зададете в следващия лайв, следващия понеделник. Така. Георги. Добавки за гориво и масло да слагаме ли? И колко по-рано да сменяме маслото? Георги, маслото на всеки 10 000 км. По твое усмотрение, това е препоръка. Добавки на твой риск. Това е нещо, което ти преценяваш. Тоест, сифа си нещо, което ти обещава нещо. Това е като карбон клининга. Обещавам ви резултати, но тези резултати вие по никакъв начин не можете да отидете и да ги пипнете. Например, ето този учебник, аз ви казвам, може да си купите учебник. Ами вие може да го пипнете, т.е. ще дадете пари и ще вземете учебник. Ще е нещо, което ще разлистите, ще видите, ще разгледате, ще има картинки вътре, някакви неща, които... някаква информация, която да прочетете, някакви неща, които да използвате реално. Карбон клининга, добавките и всичко, което е в тази графа, е нещо, което ето ви нещо, ползвайте го, но какъв е резултатът от него? Тоест, не може да измерите крайния резултат, не може да си кажете, ей да, дръпвам чертата и ето тук виждам, че това нещо на мен ми е донесло еди какъв си резултат и благодарение на него постигнах конкретните неща, които си бях поставил в самото начало. Така че, общо взето, това е... Така, Иван, защо съм му прескочил въпроса? Отговорих ти на въпроса, просто... върни малко по-напред в лайфа. Така, даже аз ще върна, за да видя. Така, това беше въпроса за Golf 5, Golf 1 и 5
метан или Шкода Октавия. Отговорих на този въпрос преди няколко въпроса, така че общо взето не се филмирайте. Въпросите върват подред. Всеки един не пропускам въпроси, така че не се филмирайте. Така. Мирослав Атанасов казва супер, благодаря. Така. Владимир, добър вечер, Passat B8. Не мога да подкарам CarNet приложението за връзка с телефон и има ли смисъл да го правя? Колко е полезно реално? Втори въпрос. Докъде стигна платформата на DAS Auto за достъпни оригинални части? Тя вече работи. Просто за момента не е широко разпространена. Така. Благодаря и поздравления за целия ви формат. Отново много е полезен. Благодаря, Влади. CarNet, системата, може да отидеш при всеки един дилър, който е близко до теб и това нещо е безплатно при него. Тоест, може да му кажеш, че искаш CarNet, не можеш да се справиш и обикновено, ако нямаш акаунт, ще се регистрираш в сайта и би трябвало да ти е полезно. Дали на теб реално ще ти вади някаква полза, по-скоро това е периферна система, която ще ти дава конкретна информация, от която дали имаш нужда, можеш да прецениш само ти. Като цяло, доста клиенти ползват платформата, за едни работи добре, за други не, но пък всички хора имаме различни възприятия за различните платформи, за различни текстри в автомобилите и така нататък. Тоест, мога да дам по-конкретен пример. Ако имаме примерно една екстра, която, например, Distronic, това е активния круиз контрол, ако има такава екстра и аз и ти караме автомобил с тази екстра, аз мога супер много да се кефа на тази екстра, да се хвала навсякъде, казвам на приятелите, моите кола има еди каква си екстра, нямам такава кола. А ти пък в същото време да имаш същата екстра и да си викаш и да си говориш с приятели и да кажеш, това е бати безумната екстра, човек, дори не знам кой е измислил и за какво са ми е сложили в автомобила. Така че възприятията на различните хора, на различните клиенти е супер различна и трябва да видиш дали работи за теб или не. Дали си дава очакваното или пък не. Общо взето при дилъра. При дилъра и зависи вече от това колко адекватен човек ще попаднеш, толкова време ще отнеме. Така. Заят Ахмед. Надявам се, че ти чета правилно името. Ако не, извинявам се. Здравей, Крис. Както всеки понеделник, пак си в форма. Много поздрави от Лондон. Следя. Поздрави за Лондон, благодаря. Радвам се, че стигаме и до Лондон. Така. Така. Само секунда, че нещо избягаха въпросите. Нещо забива Фейсбук, добрия стар Фейсбук отново забива. Така. Аха, добре. Само да видим докъде бяхме стигнали. Така, добре. Следващия е Александър Петров. Здравей, Крис. Имам въпрос за Audi A4 B8 2009 година с мотор двойка TDI. Код CAGC. Това е
двойката и както е казал. Така става въпрос за грешка P2015. Има ли някакъв сервизен бюлетин, апдейт на софтуер или подобрение на самата част? Става въпрос, приятели, за това е грешка за смукателните колектори. При някои двойка TDI на смукателните колектори има така наречените вихрови клапи. Клапи, които стесняват самия колектор в различните диапазони на работа. Идеята е, че в конкретни диапазони мотора не се нуждае от толкова много голямо количество въздух и така се постигат различни феномени, които производителите гонят. Доста често във времето се износва моторчето, което управлява самите клапи и отдолу на уста на клапите също се износва един уплътнителен пръстен, което кара целият механизъм да приема едно неестествено движение. Частта не само, че има бюлетин за нея, ами е и подобрена и то няколко пъти във времето. Всичко, което трябва да направиш е просто да вземеш нов колектор, щрак в автомобила и проблема ще изчезне. Така че надявам се съм ти бил полезен. Супер много колектори сме сменили във времето и това беше по едно време проблема бум, както го наричаме в екипа. Супер много минаваха такива колектори при нас. Спомням си първи автомобил, беше една Шкода, която беше на човек, който идваше от 600 км някъде от провинцията, не си спомням точен град. Беше станал в 4 часа сутринта, за да пътува и да може да му приемем на конкретния ден автомобила. И ставаше въпрос, тогава все още никой не знаеше, дори ние не знаехме, че има проблеми с частта. Конкретно се обясняваше, нали, светка ми чека, никой не може да ми го разреши, ходил съм на супер много места и така нататък. И общо взето това, което направихме, помна, че тогава свалихме колектора. Колата остана, човек си тръгна с влака и пуснахме записване до Германия и оттам върнаха отговор, че има проблем и ни върнаха отговор на подобрената част. Така че, общо взето, от тогава сменихме супер много колектори. Така. Иван пак пита, може ли мнение за конкретния двигател. Ванка, най-вероятно не си чул, дадох такова мнение, просто върни лайфа. Виж, отговорил съм ти и ти отделих супер много време от лайфа, така че просто си върни, като приключи лайфа. Така, Милен казва, благодаря за изчерпателния отговор, Крис. Така. Така. Елиан пита, Крис, може ли мнение за A4-1-4 TSI DSG 2018 година? Така, първо, че не е DSG, а е с S-трони кутия, ако си си изразил правилно и си си задал въпроса правилно, като двигател, доста подобрена версия на 1.4 TSI, така че смело напред. Само това, което мога ти дам като съвет, покарай я преди я закупиш, защото може да ти се окаже недостатъчно пъргава. Дани Нео, благодаря, Крис. Така. Митко Димитров,
Здравей, Крис, би ли ми дал мнение за Volkswagen Touareg 2004 година, 2005? Да, бих ти дал мнение. Доста устаряха вече в годините тези екземпляри. Супер много хората вече са ги експлоатирали, мъчили са ги и така нататък. Това, което мога да ти кажа, просто гледай какво взимаш. Вече дори типизираното мнение за платформата не е адекватно, така че Елян, виждам тук на телефона, че пише мерси, да, прав си за кутията. Радвам се, че съм бил полезен. Така, Павел казва, благодаря много. Радвам се и на теб, че съм бил полезен. Стоян Яворов, здравей, Крис, има ли някакъв период за смяна на бобини? Тройка TFSI 290 коня. Не мисля, че са сменени до сега на 290 хиляди. Съм никакви оплаквания от тях. Питам за профилактика. Това, което мога да ти дам веднага като ноу-хау, е, че тези проблеми си имаха, че тези бобини си имаха своите проблеми. Най-вероятно вече, когато автомобил е бил нов, те са заменени. Така че просто така. Няма конкретен пробег за смяна, но пък свещите се сменят на всеки 60 000 км. Мога ти дам малко допълнителна стойност извън въпросите. Така. Така, Христофор пита, като стана дума за A4 B8, има ли разлика в 4x4 системата на Audi A4 Avant и A4 Allroad? Говоря за версията 2015 година. Единствената разлика, която може да намериш между двете версии, е дали е с обикновен или с спортен диференциал. Може да се види и при двете платформи, дали е с обикновената версия, т.е. не Allroad или Allroad. Това е единствената разлика, т.е. спортен диференциал или обикновен торсен диференциал. Няма нещо, което да е по-специално. Така, Александър казва, благодаря за отговора. Така, Тодор Христов, може ли инфо за Audi A8 3 TDI? Има чукане в главите, по-конкретно в дясната глава. Кажи ми година. От какво може да е? Кажи ми година и ще ти кажа. Така, и с този въпрос слагаме край на днешния епизод. Час и половина, епизод 11. Радвам се, че и тази вечер бяхме заедно. Радвам се, че давахме супер много стойност. Събрахме се отново супер много хора тук на живо. Радвам се, че форматът става все по-популярен и това е нещо, което помага на супер много хора. Знаете, след като приключи лайфа, съответно всичките епизоди се качват в нашия YouTube канал. Ако още не си се абонирал, DAS Autoservice YouTube, там се случват нещата, т.е. там остава съдържанието, там качваме и ново съдържание, което не качваме тук в Facebook, защото Facebook е формат за публикации, за снимки, за работи, да си влезеш, да си разгледаш, да си скролнеш, а пък YouTube, тубата, добрата стара туба е формата, който когато имаш малко повече свободно време, влизаш там, гледаш, черпиш ноу-хау и така нататък. Така че не забравяйте да чекнете YouTube канала, ако пък имате интерес или сте механик, не забравяйте да чекнете събитието, да влезете още сега на линка по-горе, да заявите своето място, защото местата свършват. Така че, общо взето, буквайте и ще се радвам да се видим след броени дни на събитието.
13 април, събота, нарочно е в събота, ден в който всички почиваме и сега някакви хора има деца, оправдават и си казват, да, бе, аз не мога да отделя един ден обаче. Еми, ако не мога да отделиш един ден за тебе, значи не си жив. Така че общо взето оправданията за пред жените ви. Радвам се, че бяхме заедно, радвам се, че направихме супер силен епизод и радвам се, че ме подкрепяте, подкрепяте мен и екипа ми, екипа с който правим всичко това, екипа без който нещата, които измислям, нямаше да са това, което са. Хубава, прекрасна понеделник вечер, прекрасна седмица на всички и ще се видим следващия понеделник.